Предаването ни днес е посветено на отминалия наскоро ден на детето. Затова ще започнем с информация за концерта на известната цигуларка и млада майка Яна Борова. Здравейте на всички зрители на London Art. Искам да използвам случая да ви поканя на концерт на 6 юни, петък, от 19 часа в НДК, зала номер 6. Този концерт ще е с моята пианистка Фиамета Тарли, с която работя в Лондон от много години. Програмата, освен Бетовен, Брамс и Бритън, ще бъде и произведението на номинираната за грами композиторка Добринка Табакова «Родопа». Произведение с много хубави елементи на фолклор, много чисто, чудесно удоволствие да се свири. След София, Яна Борова ще има два рецитала в Лондон, а през юли и концерт на Варненско лято. Тази сграда от 1974 година носталгични, възрастни и любопитни мълчугани се отправят на уникално пътешествие във времето. Музеят на детството в източен Лондон е част от експозицията на музея на Виктория и Алберт. Повече от 400 000 посетители минават годишно през сградата, за да разгледат различни предмети, свързани с детството. И те датират от 1600-та годината, чак до наши дни. Тук се намира и най-голямата колекция от кукли в Обединеното кралство. От известните с качеството си през 17 и 18 век дървени кукли до порцелановите кукли и модерните барби. Популярни през 18 и 19 век са къщите на куклите. Първата е направена в средата на 16 век за баварския херцог. По-късно аристократите в Англия се перчат с реплики на домовете си до най-дребния детайл, като например тази принадлежала на кралица Мери. В наши дни къщите за кукли са достъпни за всеки и се изработват във всякакви модели и цветове. Музеят е огледало не само на различни епохи, но и на детството на хора от всякакви социални групи. Дървени столчета, майсторски изработени креватчета, изящни детски обувчици и удобно викторианско цокало контрастират с по-обикновените играчки на бедните деца. През 19 век домовете на богатите английски семейства се появяват влакчета играчки, фигури на войници, сервизи, кухненски уреди, музикални кутии и играчки с навиващ се механизъм. Любими на всички са люлеещите се кончета. В музея се съхранява богата колекция, като най-старото дървено конче тук е от 17 век. От малко преди 1600-та година само три всъщност са запазени от тази епоха и един е в музея на детството. Не можем да отминем и забавлението за деца и възрастни – влакчетата. Те са на особена почет в Англия и са колекционерска страст. През 1840-та влаковете са първата форма на модерен транспорт, която се превръща в играчка. През 1925-та Франк Хорнби прави и първата играчка отливка на модерна кола. Това е началото на манията сред момчетата да събират колички от всякакви марки, модели и цветове и да се фукат помежду си. За момиченцата, освен куклите, много любими са сервизи за хранене, готвене, фризьорство, шивашки машини. Освен като място за развлечение, музеят има и образователна цел. Тук редовно водят децата от началните класове за часове по рисуване и занимателно обяснение какво е история, понятието време и как играчките им помагат да развиват мисленето и уменията си. На огромен интерес се радва експозицията на лични дневници, дарени от стотици деца и възрастни и разкриващи многообразието на живота в Англия през последните 100 години. И след като ви разказахме за музея на детството, много ми се прииска и аз малко да се върна назад във времето, много малко назад във времето. И всъщност, когато се качих на това конче, разбрах, че във всеки от нас все още продължава да живее по едно дете. Нека да го запазим за по-дълго в себе си.